теоретична, тя ще е повече практична. Пациентите ще споделят своя опит с хомеопатията. Аз ще кажа само две думи. Хомеопатията е холистична наука. Тя лекува човек като цяло. И по-скоро нашето здраве като цяло зависи от жизнената ни сила, която поддържа целият ни организъм в мир и хармония и без болка, разбира се. Значи, жизнената сила е съставена от 4 основни системи. В нас има много системи, които работят, но 4 са основните и от тях зависи цялостното ни здраве. И това са нервна, умствена, ендокринна и имунна система. И когато имаме, да речем, подагра или някакъв пръст, който е син и обявен за ампутиране, или каквато и да е друга болест, за да излекуваме тази болест, ние трябва да излекуваме всички тези системи. Ако имаме подагра, това значи, че сме нервни и не спим добре. Нервната система е засегната, съня не е добър или има плашещи сънища. Имунната система не работи достатъчно добре. И така, че ние трябва да разберем целият човек и да въздействаме на всички тези органи и системи заедно, за да въздействаме и на съответната отделна болест. Тоест, тя не е отделна част от нас. Ако я лекуваме отделно, това означава, че ефектът ще е временен, с материални дози лекарства от традиционната медицина, което не значи, че традиционната медицина не е добра. Ние не ги сравняваме двете. Те могат да се съчетават и работят заедно. Но хомеопатията просто искаме да кажем лимита, ограничението, където работи съвременната медицина и там, където работи хомеопатията. Така на седмицата на хомеопатията. Какъв е твой опит с хомеопатията? Какъв беше проблема и как си сега? Да, аз така с радост и с открито сърце наистина бих споделила всичко, защото смятам, че всеки, който е получил своя ефект от хомеопатията, наистина трябва да направи всичко възможно, за да се докосна до този опит и други хора, защото тя действа също толкова мощно, колкото нашата медицина. Аз се лекувам с хомеопатия близо от 9 години. На 25 години за първи път се докосна до тази възможност. Признавам, че преди това... Само какви бяха оплакванията и как си ти сега? Сериозните оплаквания, които съм имала, наистина така в много неовладяно положение, при мен беше безсъние. Да, основният проблем. Правила съм много дълги периоди на незаспиване, говоря за около 2-3 месеца, като накрая този период приключваше с тотално незаспиване в продължение на няколко седмици, което е адски изтощително и съответно това допринася за много лошо състояние на духа и на тялото. Така с благодарност отчитам, че вече близо 2 години нямам такива наченки и пробиви, но като цяло хомеопатията ми помогна за един много добър баланс на ума. Всички сме наясно, че всичко идва от там. Другият герой, който горещо бих споделила, дъщеря ми е на 7 години и половина и още не е бил антибиотик. Както и всички състояния, които е имало, не малко сериозни, са преминали изцяло с помощта на хомеопатични средства. Искаш да кажеш настинки, грипове? Настинки, грипове, да, изкара много тежка валицела, след това се стигна дори до прокървяване на бенците. Изкарвала и тези летни вируси с разстройство и с повръщане. Имала е много сериозни ситуации, но всичко това е бивало овладяно много успешно с хомеопатични средства. Тук е, може би, така мястото да кажа, че наистина може да изисква малко повече търпение и много откритост към това лечение. И като си захванеш, просто да знаеш, че това е нещо, което ще ти помогне максимално. И разбира се, нали, добрият специалист е тази чудесна патеричка, която подава това лечение. Оттам нататък наистина една дисциплина и спокойствие, че ще ти помогне.
без да си преналиваш тялото с много очаквания и натискане на събитията. Но така периодите, през които аз съм преминавала, мога да кажа, че наистина за мен тогава бяха много сериозни и нищо не ми помагаше и се отрази на така в функционално отношение. Имах своите последствия от това неспане, включително нали, така и сърцето се понатовари, очите бях направила и спазъм на акомодацията. Но всичко това така с търпение и с точното хомеопатично. Аз лично Виломела, нали, много съм силен привърженик на това, което и ти използвах в своето лечение, именно откриването на конституционното лекарство, защото при мен всъщност така тоталното излекуване дойде с точно нацелването на може би тази конституция. И след това, както казвам на моите приятели, на които много горещо препоръчвам хомеопатията, просто да зацъфтяваш и всичко идва от само себе си, така тялото се възстановява. Благодаря ти много и ден, желая ти прекрасни празнични дни. Благодаря и на вас и всичко присъстващи. Да, всичко добро, поздрав на София. Благодаря. Следващия път. Чао, чао. Сега ще чуем още двама. Продължаваме с вас и след това ще отговорим на въпроси. Ало, здравей, Милена! Здравей, добре сте в България. Милена е от Лондон, с нея сме работили по скайп. Някой я познава преди да. Обаче не те виждам. Чакай, къде? Здравей! Виждаш ли ме? Да, добро утро. Не е добро утро. Добро утро. Аз ще Те пак е добро утро. Мисли, да. Аз съм готова, когато кажеш. Искаш да ме питаш и... Исках да споделиш как си за ефекта от лечението ти с хомеопатията, защото тук сме на една лекция. И има няколко човека, които също участват. Даже познавам един. Да. Значи, сега какво да кажа? Може би първо да кажа, че имах много силен предменструален синдром, който беше с години много мъж. Наистина беше много трудно. Просто като останеш една седмица, 10 дни до периода ми, беше голямо лъкане. И след като се свързах с теб от кампо неизвестно време, като не реша и направих тази стъпка за хомеопатията, защото и аз не го знаех тогава, за разлика от сега. След това си спомням, че ти ми изписа първото лекарство, което започнах да вземам. Беше ми казала, че първи месец няма да се усети толкова симптомите, ще се усети по-късно. Но аз много добре си спомням, първия месец усетих много голямо лечение. Просто много от симптомите намаляха, постепенно с месеците след това отпаднаха. И определено ми оказа много голямо влияние това лекарство и цялото това лечение, което проведох. След това се спомням, че ми изписа второ, което да затвърди положението или да го не знам точно как да се изредя. И то вече наистина така много добре. Държаща доза от същото лекарство. Ти изписа. Да. И нали, вече продължих там, според аз като методия, че съм сега написала, според изпитанията и така и определено вече съвсем по друг начин се чувствам. И как е предменструалния синдром? Февруари 2014. Сега е точно една година и 2 месеца. И определено много... Вероятно се усеща се понякога, или примерно главоболи или понякога лекла, но горе-долу това. Това е всичко, което остана. Пътниците преди това бяха много изписалство, глад, студено, нервно, тревожно, депресия, това отпадне вече.
Сега дори забравям преди и знам с точност кога, как ще бъде симптомите, докато сега вече се забелязвам на календарче и от телефона и забравям. Голям прогрес се прави. Тази голям прогрес също много отпадаха нещата и много по-добре се чувствам. Благодаря ти. Да, няма нищо. Нещо друго, ако искате да кажа. Ами, от кога ли си пила лекарството? Не, кога си го пила за последно? Ами, бях спряла, ти ми беше казала да го спра 6 месеца и след това да започне пак. Така ли съм казала? Не, следващия път, като да се боли нещо, го повтори просто. Добре. Благодаря ти. Това лекарство ще ти помогне и тези малки, не знам колко процента са, 10, може би останали всичко това да се изчисти. Добре. Благодаря ти много, приятен ден. Чао. И още един разговор. С Кайла. Кой иска да каже две думи за ефекта? Свети, какво беше в тебе? Аз имам по-скромен опит с хомеопатията. По принцип не приемах подобни методи за лечение. Не приемаш? Да, поначало изобщо не Защо? съм... тъй като обикновено не познат, че по-скоро съм недовършила към такива неща, но миналата година се появи много сериозен проблем при мен, който всъщност поначало беше неустановен, но се стигна до тотално обездвижване на тялото, не може да спортувам, не може да спя вечер. Минах през доста лекари, най-различни, всякакви типове изследвания, имах болки по стави, по мускули, прекомерно изпотяване, нервност и какво ли още не. В крайна сметка, след 6-7 месеца изследвания, се установи само поликистоза на яйчниците и хормонален дисбаланс. Пак с нежелание започнах лечение традиционно с хормонална терапия и след 3 месеца на тая терапия нещата всъщност се влошиха. И по съвет на една моя любима колежка, Искра Банкова, която познавам Геневера и се лекува по нея. Дойдох тук, ако не се лъжа, беше край на октомври, и така от около 4 месеца започнах, ако мога да го нареча, терапия при вас и съм много доволна. Спрях категорично всички видове лекарства, дори аспирин. Чувствам се... Какви лекарства пиеш? Хормони. Противозачатъчни, традиционна терапия. Спрях ги изцяло. Сега избягвам всичко и не съм стъпвала в болница от много време, не бих искала. Чувствам се добре, имам енергия, спортувам, нямам проблеми с съня. От време на време има болки, които коригираме с редовни посещения. И какво направих тези дни? По молба на Геневера отидох да си направя контролни изследвания. Да, излъгах доктора си, че съм си пила лекарствата. И поликистозните яйчници не са се изчистили категорично, но пък хормоналните изследвания са абсолютно много. Но ние сме от няколко месеца се лекуваме. Да, само процес на лечение. Когато от нещата казваш? Хормоните са ми абсолютно много. Точно хормоните са в норма, но поликистозата е въпрос на време просто да се изчисти. Да, те дори при конкуриране се изчистват никога. Това не е проблем, защото всичко си работи нормално. Каква беше разликата в емоциите? В емоциите много общо казвам, без лични. Много ми е спокойно. Преди имах много проблеми с комуникацията с хората, защото
Да, бях прекомерно напрегната, изнервена. Хич не ми се харесваше изобщо комуникация и всякакъв интеракшн с хората. Сега напротив, доста добре се справям с тази част, не е на сила. И основният проблем, който беше, че нямах менструален цикъл около 2 до 3 години. Сега нещата са нормални. Редовно. Да, правда. Благодаря ти. Супер. И само кой да стане? Ами аз в момента търся една снимка, защото аз с хомеопатите съм се сблъскал преди много време, за първи път, някъде около 2007 година. За първи път при твоя колежка. Сега няма да споменавам имена, ти знаеш с кой съм работа. И това беше за кратко време. Всъщност проблем при мен беше тотална алопеция по това време. Сега не търся снимка в телефона, но горе-долу така съм изглеждал, нали? Мога да видите останалите. Нямал съм коса, вежди, мигли и така нататък. След което се оправих без абсолютно всякаква помощ от хомеопатии. Просто съм чела холистична литература в интернет и така нататък. Миналата година за първи път се върнах към хомеопатията при друг колега на Геновева, следствие на съвсем лек рецидив след възстановяването ми. Обаче бяха ми назначавани няколко конституционални лекарства, които определено не бяха моите. Включително бях третиран за най-различни такива стрептококи и други бактерии по простия човек. В смисъл помогна ми за някои неща, имах и такива страхове при него, които се изчистиха от първото лекарство. И така фактически с Геновева се познаваме от миналата година, точно от Великден, на Разпети петък ми беше първият преглед. Да си го спомням много добре, бях просто очуден, че ме приема. Аз съм бил много настоятелен. Дойдох за първи път тук и си спомням, че когато дойдох, фактически аз вече имах така няколко рецидива в косата на самата алопеция, но носих една много стара емоционална травма, която може да бележи началото на всички ми проблеми от 2006 година насам. И така Геновева фактически малко се поориентира по тая травма в началото и ми изписа Игнасия, която за мое неголямо очудване след по-малко 15-20 дни тая травма просто изчезна. Негативите се никога не е била. И така с течение на времето сменихме няколко конституционални лекарства. За съжаление, може би моят случай е просто по-дълбок и по-комплексен, защото основният симптом, с който дойдох физически, нали, самата алопеция, в момента имам огромен прогрес, аз съм малко ще свърша шапката да демонстрирам. Но фактически всичко, което ме съпъсваше емоционално смисъл, аз имах един много тежък страх от моята смърт и смъртта на майка ми, винаги много съм се притеснявал за това нещо. Събуждал съм се в последно ще в един и в два и в три с тежка паническа атака с тия мисли, с силно сърцебиене, с рязко повишаване на кръвното налягане. След последното лекарство, тези неща изчезнаха напълно. Последното лекарство, което е назначено преди около един месец. Значи, това, което се случва с мен в последния един месец, просто е нещо, което не ми се е случвало през целия ми живот на момента, с изключение на периодите, в които съм бил изключително щастлив и спокоен емоционално, поради други причини. Просто ключовата дума като че ли олеква ми, просветна ми и така нататък, започна да се чувствам абсолютно цялостен, абсолютно спокоен. Спортувам си съвсем нормално, имам енергия за всичко. Спрях цигарите, нямам никакво желание да пуша, нямам абсолютно... Някои хора спират и месото след... Нямам никакво желание, примерно, да пия бира, пък допреди това лекарство имам периоди, в които съм прекалявал и с едното и с другото. Най-интересното е, че нали, рецидивите на косата ми седят по основните, но в смисъл вече по всички 15 се забелязват подръстки. Имаше съвсем такива някакви спорадични, те си изчезваха в един момент. След последното лекарство вече всичко абсолютно емоционалните ми проблеми, които бяха изключително тежки ме тормозиха, изчезват като с магическа пръста просто. И аз съм чувал много истории за излекуване на хора от моето състояние. За около 3-4 месеца аз съм решил да поставя рекорд за двойно по-кратко време. Така че се надяваме след няколко месеца, след 2 месеца да нося кофар с пълно възстановяване.
младия процес на лечение. Наистина преди един месец назначихме последното лекарство и след него получи това. Само да разбрах на местата, където няма сравнение с други лекарства си. Те просто се усещат как самите космени фоликули вече работят. Там, където преди най-старите петна, то вече се вижда, че има някакви такива подрасли по средата, спорадични космички се появяват, но се появяват нещо, което не го е имало преди. Значи аз се обръснах преди 2 седмици, за да мога да третирам просто скалпи с различни маски в чисто традиционната, не от традиционната медицина, от природната медицина, няма да се мажа с по-специални. Да, и сега просто, за да не предизвикам механично скубане на косата, която я поддържах дълга, за да мога да се прави прическа да се скриват петната, просто в един момент реших да обръсна. И самока и с емоционалното решение преди, като се видях с гола глава преди години, това ми действаше изключително тежко емоционално, смисъл, чувствах се като половин човек, като нещо по-малко от другите негоден. Сега съвсем така целенасочен след лекарството, взех решението да се пострижа на моя номер, отидах съвсем така радостен, че го правя за себе си и да си помогна по-бързо за резултата по този начин. Не е имало никакви драми, нито примерно някакви такива съмнения или тежки чувства, депресии и така нататък. Абсолютно усмихнат стана в 7 часа, което е много нетипично за мен. По принцип ставам към 9-10. А сега се стана в 7 часа, тъй като си бях просто си бях записал часа по-рано. Стана си 7 часа, усмихнат, исках да се оправи се отида. И много се изкепи, като се видя. Добре, говори, ние те чуваме. Кажи как си? Ти виждаш ли ме? Да, аз много добре да чувам. Добре съм. Какъв беше проблемът в началото при тебе и как е сега? Имах няколко проблема. Най-скорошния тогава беше коксартроза в начален стадий. И това беше причината, която така ме потикна да потърся алтернативна помощ и стигнах до теб. После имаше един по-дългосрочен проблем, перорален дерматит, който беше много остър в областта на лицето, с гнойни пъпки, зачервявания и така много лошо самочувствие. И така, с течение на времето, след първото лекарство, коксартрозата ми се повлия и всички болки, които имах в тазобедрената става и в крака, ми стихнаха. За течение на времето и след смяна на няколко лекарства ми се повлияха и другите проблеми, кожните проблеми, постепенно нещо бяха с няколко годишна давност и така. Но сега напоследък виждам, че има голям проблем и с кожните проблеми. Как се чувстваш емоционално след последното лекарство? След последното лекарство се чувствам много добре и съм изпълнена с енергия. Добре. Благодаря ти много. Нещо друго? Искам да кажа на всички, които се колебаят дали да пробват хомеопатично лечение, да не се колебаят, защото пациента е този, който дава насоката на лечението и нашата задача е ние да се осъзнаем болестите и да попаднем на точният лечител, който да ни помогне. Аз съм много щастлива, че това се случи с мен и попаднах на теб и в продължение на тия 4 години работим заедно и аз се чувствам все по-добре. Благодаря ти много. Хубава седмица ти желаем. Хубава седмица на теб и успех. Благодаря и да Чао. Сега има въпроси с някои здравица, просто ще само да се говоря. Да. Не случайно съм тук, защото темата за здравето ме интересува. Хомеопатията ми е позната преди 15 години. Всъщност не можех да забременея с моя сегашен съпруг. 3 години правихме безуспешни опити. Аз си мислих, че той е негов проблема, тъй като аз имах син. Обаче, когато отида да се изследва, се оказа, че той си е на 6. Проблема е при мен. От първото раждане имах разкъсване на шийката на матката, имах някакви полипи на шийката и ми казаха, че като изгорят полипите, ако се
там до 2 месеца не забременея, значи няма да стане работата, трябва изкуствено осеменяване. И аз бях готова на всичко, разбира се, защото исках да имам дете от мъжа си. И тогава моя приятелка ми спомена за един хомеопат. И каза, при него тия неща се решават за нула, просто отидаш и така отидах аз при него. И той ми даде точно хомеопатия за конституция. Много смисъл, че ми беше дал. И някакви хранителни добавки ми даде. Тогава се научих да пия вода. Всъщност, до 40 годишна възраст не бях пила капка вода. И ми забременях точно след 20 дни. Точно след 20 дни не си изгорих полипите, нищо не направих. След 20 дни бях бременна. Браво, да, и след това, след като усетих чудото на хомеопатията, разбира се, по много поводи моето семейство се обръщало към хомеопатията. Самата аз си купих учебници по хомеопатия, започнах и сама да се справям с много древни проблеми. За съжаление, в момента нямам хомеопат, на който да разчитам. Определено вярвам на класическата хомеопатия. Искам да ви кажа. Това е голямата сила, според мен, на хомеопатията. И с удоволствие пак бих опитала. Иначе майка ми е доктор. Преди хомеопатията сме опитвали най-различни билки и други неща. Към днешна дата мога да кажа, че много чудеса се случиха в нашето семейство благодарение на хомеопатията. Примерно спомням си. Много е важна индивидуалността, много индивидуално да се разбере какъв е точно модела при съответния човек, за да се излекува съответната болест. Благодаря ви.